Как да избереш правилния килим у дома? Това е първото видео от нашата рубрика, в която ще ти покажем как да избереш правилния килим за теб. Избора на килим не е само въпрос на вкус. Той трябва да е подходящ за вида на помещението, начина на живот на цялото семейство, както и за твоя интериор. Първият и най-важен фактор е помещението, в което ще се използва килимът. В хол, трапезария и коридор натоварването е по-голямо. Там избираме по-здрава и плътна структура, за да се радваме на красива визия по-дълго. В спалнята, където минаваме по-рядко, можем да си позволим по-мек и комфортен килим. Второ, материалът определя издържливостта, поддръжката и усещането при стъпване. Синтетичните килими са практични, бюджетни и лесни за поддръжка с множество опции за дизайн и цвят. Естествените вълнени или по-висок клас килими дават повече комфорт, изискана визия и издържливост за дълги години напред. Трето, една от най-честите грешки е изборът на неподходящ размер. Прекалено малкият килим накъсва помещението, а правилният размер го прави по-завършено и хармонично. И не на последно място идват дизайна и цветът. Светлите тонове отварят пространството и носят усещане за лекота. По-тъмните са по-практични и създават уют. Дизайнът трябва да допълва интериора, а не да го доминира. Когато всички тези фактори се съчетаят правилно, получаваме килим, който ще изглежда добре и ще се ползва дълго. Последвай Камко за още полезни съвети в избора на настилки.